Изкарах 29 000 лева за една година от ето този профил, който в момента виждате на екраните си. Така, от ето този профил за една година, както ви казах, изкарах 29 000 лева, като това става на въпрос, че за една година съм им развивал профила, като сме правили месеци с по 10 видеа на месец, правили сме месеци с по 20 видеа на месец. Искам да ви покажа как развихме профил с 40 000 последователи, може да се каже, и какви резултати сме постигнали тук, освен от страна на гледания, каква обратна връзка съм получил от самите собственици, как успях да затворя такъв клиент. Ще ви разкажа цялата история, как затворих този клиент за такава сума на месец, и ще си говорим за това какви концепции трябваше да направим и какви грешки преминахме още в началото на този профил, за да стигнем до момента, в който да се гледат видеята с по половин милион гледания. Така, почвам първо с кратката история как взех този клиент. Този клиент беше много интересно, защото един ден отидох на центъра на Варна и исках да си купя очила, нови слънчеви очила. И отидох и влязох и видях, че имат много яка промоция. Купи 2 чифта очила за цената на един или нещо от този сорт. И купих си 2 чифта очила, заговорих с служителката, която работи там, самата продавачка на очила. Тя беше много мила, много готина, и се заговорихме и аз си казах, че имам маркетинг агенция и че се занимавам с снимане на видеа. И тя ми каза: о, така ли? Аз тебе те усещам, че си много готино момче. И аз си казвам: о, благодаря, бе, може да ме свържеш с собственика на Леонардо. И тя сега ми вика: ами, дай, ще видя и сега какво мога да измисля. Отиде, завъртя си и ми даде телефонния номер на собственика. И аз му се обадих. Накратко историята, обадих му се, влязохме в една среща, презентирах му цялата идея за развиване на TikTok профил и той се съгласи да почнем да му развиваме TikTok профила. И той е много пекан, много готин пич. С него работихме, както казах, в продължение на една година и резултатите бяха много хубави, както и комуникацията с самия бранд. Това е един от брандовете, които ми се класира на топ. Най-добра комуникация, без да съм имал почти никакви проблеми с тях през цялата ни работа заедно. Точно за това ви разказвам в момента тази история. Този клиент го взе, няма да казвам точно какви са били цените, на които съм го взел за 10 видеа, за 15 видеа на месец, за 20 видеа, но първите 3-4 месеца бяхме направили концепция от по 10 видеа на месец, а след това бяхме направили концепция от 3 месеца по 20 видеа на месец и отново си върнахме на 10 видеа на месец кампания. Като този профил го стартирахме, както всеки друг профил, с идеята да гърми, да постигнем много последователи. Но какво пробвахме от начало? Че от начало, както с самия бранд си говорихме, те искаха да направим видеа, които да са тип информативни, да покажем обекти, да покажем съвети как да носим и как да не носим очила, като ето пускаме ви няколко такива видеа да видите. Здравейте, добре дошли в официалния TikTok профил на Оптик и Леонардо. Тук ще намерите силни, диоптрични и слънчеви очила, с които да сте винаги в крак с мозъка. Така, готино. Това видео е готино. Отначало решихме, че ще почнем, както ви казах, с тази концепция. Ето, пускам ви още едно видео. 3 неща, които не трябва да правите с вашите очила. Не оставяйте очилата отгоре на главата си. Вместо това ги приберете на безопасно място в кълъфа. Не бършете очилата си в блуза. Вместо това използвайте специална кърпичка. Както може да видите, видеята са снимани дори с камера, с професионална техника, камера за 10 000 лева. Много се чудя да ви направя едно видео, в което ви разказвам колко пари съм инвестирал до момента за техника, каква техника съм купил, за каква техника съжалявам, че съм дал пари и каква техника реално ми е вършила полза и резултат в бизнеса, с който се занимавам. Така че кажете ми, пишете ми долу в коментарите, искате ли да направите такова видео. Но сега да си продължим по темата. Решихме да почнем с такъв тип видеа. Информативни видеа, да показват, да дават някакви съвети на хората. Но интересното, което попаднахме, е, че тези видеа са скучни за хората. Поне това видяхме и това с такова впечатление останахме, след като направихме първата ни кампания от 10 видеа за първия месец. Защото видяхме, че видеята, като за чисто нов профил, се гледаха между 2 и 10 000 гледания. Което за чисто нов профил не е лошо. Не е лоша гледаемост, особено с днешния алгоритъм на TikTok. Преди няколко години беше много по-лесно да се гърми, но с днешния алгоритъм на TikTok това са адекватни резултати. Въпросът е, че в последствие гоним много по-големи резултати, това е винаги, имаме много по-големи цели. Затова преминахме на една друга
концепция от видеа, която беше такива типични TikTok тренд видеа. Приятели, правя това бързо включване, за да ви съобщя, че отварям 5 нови места за лично обучение и работа с мен. Независимо дали те първа искаш да стартираш с създаването на видеосъдържание, да изкарваш пари от социалните мрежи или вече изкарваш 2, 3, 4 хиляди лева на месец, но искаш да скалираш бизнеса си, като се научиш как да затваряш повече клиенти или да разшириш екипа си, натисни линка в описанието и си запази консултация с мен и моя екип. Приятно гледане! Като този тип видеа, да, от страна на гледане имаха една идея по-голям резултат, но не ми се вързаха нещо с цялостната концепция на този профил, с цялостното му развитие. Пробвахме различни неща, пробвахме ето и такъв тип. Колко пъти си чувал, че е забранено да си сваляш очилата с една ръка? А знаеш ли защо е така? Всеки път, когато сваляш очилата с една ръка, упражняваш налягане само върху едната дръжка. Така, сега този тип видеа, ето в случая информативни видеа, с този модел в случая имахме по-голям резултат. Видеята се гледаха повече. Ето това видео в сравнение с другите има 130 000 гледания, в сравнение с другите, които имат по 6-7 000 гледания, което беше раздвижване на профила, но отново стоим на един такъв праг, който не мога да го прескочим. Ето тук с другите такива подобни видеа, които снимахме с идеята, нали, такива тренд видеа. Които не са лоши. Преспокойно можеш да продължим развитието на този профил с такъв тип видеа, без никакъв проблем. Лесни са за снимане, лесни са и за измислене като идея. Реално като от страна на продукшн не е нещо много сложно. А в случая водеше не кой знае колко лоши резултати. Но аз това винаги го казвам и винаги мога да го давам като пример. Мога да го дам примери за всеки собственик на бизнес, който гледа това видео. Мога да ви кажа, че никога TikTok профил не трябва да се гледа за един месец или за седмица или за така кратка кампания. Там се почва с идеята за дългосрочен план, именно за да се пробват различни ниши, различни теми на видеа, за да се види кое работи най-много, както като гледания и последователи, така и като продажби. За всеки, който се занимава с това нещо, да развива брандове или иска да навлезе в тази сфера, да снима контент и съдържание за социалните мрежи, мога да ви кажа, че дори нещо, ето, както в случая да върви и то не кой знае колко лошо, това не означава, че не трябва да експериментирате с нови и нови идеи и да пробвате различни неща, защото следващата идея, която решихме да правим в този профил, беше интервюта по центъра с непознати хора. Проблема там беше, че забелязахме, по принцип интервюта последно време станаха много модерни. В София е пълно с хора, които правят интервюта. В Варна е пълно с хора, които правят интервюта. И тогава идеята беше, че ако искаме ние да правим интервюта, трябва да сме по-специални. Трябва да изпъкнем с нещо. А какво беше то? Видяхме много интересна игра в чужбина, където вземат зелен и червен флаг и отиват и задават въпроси на хората, обаче какви ли не въпроси. Дори не са свързани с оптиката, разбирате ли? Тук ставаше въпрос за въпроси, които са просто интересни и привличат вниманието на по-младата аудитория. Ето, пускаме едно такова видео. Ходи всеки ден на... Кой прави най-яките видеа на центъра на Варна? Точно така. Оптики Леонардо. Чакай. Ти не си ли китика? Ако тя ходи на фитнес всеки ден, но ходи с най-добре с приятел. Зависи кой е най-добре приятел. Мразя математика, учителя и даскал. Госпожата им по математика ма мрази. Госпожо Чалканова, ако гледате това видео, ето успях. Участвам в клип на Оптика Леонардо. Христо, какво ти то? Той изкарва по-малко пари от теб. Не знам. Фики? Кой прави най-яките? Сега като тук сменяхме доста, това, което ви го пуснах тук, що беше компилация от видеа. Да пускам ви едно видео, което е вече на тази първата концепция идеи, която се бяхме спрели. Познай известната личност по снимка и спечели награда от Оптики Леонардо. Факт, кой е според теб? Този е... не знам. Фики? Как Фики? Не знам кой е. Леонардо Ди Каприо? Как Леонардо? Не знам. Това е Криско. Това е Криско? Това кой е според теб? О, това е Нина Добрев. Да. Това е...
Слав. Момчето не мога да ги познае хората. Нали, стигаме до това заключение, обаче стигаме до заключението, че видеото има 200 000 гледания. Познай известната личност по снимка и спечели награда от Оптики Леонардо. Другото заключение, до което стигаме, е, че в края на видеото даваме ваучер на дадения участник, който е участвал в видеото. Мистер Бист. Да. Това е Азис. Не, той е кой, някак не го познае. Заповядай, това е наградата. Това е чрез 25 лева от Оптики Леонардо. А всъщност следваш ли в TikTok? Май не. Време е да го следваш. Така, реално самата идея от начало с развиването беше такива интересни идеи на центъра, но как носим продажби на самия бранд чрез тези видеа, именно чрез наблягане на самия бранд в края на видеото. След като на хората вече им е станало интересно, след като вече са изгледали даденото видео, след като са стигнали до една част, в която вече им е забавно с усмивка на лице, идеята беше, че подаряхме ваучери. Отначало тръгнахме с подаряването на ваучери за 25 лева отстъпка на очила, а оттам нататък, след като видяхме, че тези видеа се гледат доста, след като видяхме, че много добре тръгва профила като последователи и като гледаемост, защото по принцип аз пропуснах да кажа, че различни брандове, с които работим, тръгваме с различна цел за тях, защото при Оптики Леонардо по-скоро тръгнахме с целта да развием името на бранда. Защото те си правят реклама на билборди, с доста големи инфлуенсъри работят. Е много трудно да засечеш колко продажби има от TikTok профил на оптика, която хората не си купуват много чрез сайта. Те предпочитат да отидат на живо и да пробват очилата и да ги измерят. И нали, това е трудно да се измери. Тук по-скоро целта беше имиджово развитие на самия профил. Има други брандове, в които наблягаме много повече до самата продажба на продукт, ако е продукт, който се продава през сайт или ако е нали, до обект, в който трябва да вкараме хората, но тук идеята беше по-скоро тази имиджова реклама, затова наблягахме на видеа, които да носят много голяма гледаемост, по-скоро отколкото да наблягат на самите продукти. Нещо интересно тук е, че след като видяхме, че ваучерите за 25 лева имат такъв голям успех, решихме да направим още една интересна идея, която аз предложих на собственика и той се съгласи, а именно да направим ваучери за по-висока сума. А в случая направихме ваучери за 100 лева, които хората направо се късаха. Те искаха супер много да участват в видеята, защото къде да дадеш ваучер за 25 лева, къде да дадеш ваучер за 100 лева. Интересното, което обаче е нормалната аудитория, която снимаше в тези видеа, не знаеше, че ваучера за 25 лева нямаше абсолютно никакви ограничения за използване и така нататък, докато ваучерите за 100 лева имаха ограничения за използване и реално за самия бранд пак им излизаше изгодно да дават дори и такива ваучери, докато на хората, които се снимат във видеята, както и зрителите на самите видеа, всички тези хиляди гледания, нали, хората, които стоят вкъщи и скролват, им изглежда много по-впечатляващо и те си мислят, мале, и аз и сега, ако му спрат на центъра, мога и аз да спечеля такъв ваучер. И затова вдигнахме и толкова до голяма степен последователите на профила, защото хората искаха да последват профила с идеята, че ако ги спрем на центъра, ето те вече следват профила и ще получат наградата си още сега. Така през всеки месец просто сменяхме концептите за видеа. Както казах, от познай известната личност, на видеята с зелен червен флаг, на една нова интересна концепция, която измислихме, показвам я и нея. Какво мислите за хората през зимата, които носят слънчеви очила? Според мен е малко смешно, защото няма смисъл. Нали, почнахме лека по лека да вкарваме и това с слънчевите очила още от началото на видеото, а не да изчакваме до края. Но това вече почнахме да си го позволяваме в момента, в който видяхме, че профила върви доста добре. Почнахме да правим такива интересни концепции. Искам да ми кажеш, от 1 до 10 колко се оценяваш? 6. Добре, така искам да ми изкараш сега една снимка от профила си в Instagram, от галерията, няма значение откъде, те ще тракна и следващия човек след теб да те оцени от 1 до 10. Преди това обаче искам да оцениш ето това момиче от 1 до 10. 10. Много е красива, да. Много е хубаво. Мерси. Сега, за награда, че участва, получаваш един ваучер от Оптики Леонардо за 25 лева отстъпка. Благодаря ти. Така, тук не е момента, в който още сме пуснали ваучерите за 100 лева, но тук беше интересно, защото създавахме едно такова нали, дайте направим снимка на тебе, ти колко се оценяваш, следващия човек и ние го питаме, ти колко се оценяваш от 1 от 10. Я оцени сега и човека, предходния човек и се заформя една така концепция, която продължи под формата на няколко видеа и отново имахме добър резултат, защото ние това много добре го следяхме, че ето, например, тръгваме с едната идея от видеа, тя гърми 300 000 гледания, 100 000 гледания, 300,
60, 150, 60 и когато виждаме, че почва да намалява, например, ето 20 000 гледания, 18 000 гледания, когато виждаме, че видеята вече почват малко да затихват, сменяме концепцията, почваме с нова идея. Ето в случая, какво мислите за хората, които носят слънчеви очила през зимата? Отново, нова идея за видео, нови въпроси, 350 000 гледания, 80 000, 60. Оттам нататък, като видяхме, че и това малко почна да се изтърква, веднага минахме на колко се оценяваш от 1 до 10. 240 000, 500 000 гледания, 140 000 гледания. Ето и така нататък. Когато видяхме, че пак почна да спада, отново излизаме с нова идея за видеа и пак отиваме към 200 000 гледания. Така че, нали, тук именно, както ви казвам, целта беше много силна популяризация на бранда, а това се случва само ако видеята се гледат изключително много. Аз имам такива ситуации, в които точно тези месеци, в които видеята се гледаха толкова много, бяхме дигнали кампанията на по 20 видеа на месец, не на 10 и реално ние качвахме почти всеки ден видео. И получи няколко обратни връзки от мои познати, които ми казват: Дани, аз влизам в TikTok, защото те знаят, че аз развивам профила на Optic Leonardo и влизат в TikTok и ми казват: Дани, аз влизам в TikTok, човек, и ми скрин рекордват как и така, като влизат. Първото видео им излиза Optic Leonardo, скролват 2 видеа и пак излиза видео на Optic Leonardo. Нали? И то няма как да ни се запечата в главата с толкова агресивна реклама. Нещото обаче интересното, което забелязахме, че когато започнем с тези ваучери за по 100 лева, освен че се вдигна интереса на хората. Имам за теб един мистериозен плик или 10 лева. Кое би избрал? 10 лева. Да. 10 лева нищо не мога да си купя. Ама реално не знам какво има вътре. Мога ли без да гледам да окупам плика и да познавам? Да, за това. Не, това е някакъв ваучер за някаква книга, не знам. Не знам какво е. Ако направим 50, 15, 20, 15 17 и 50. стотинки. Да. Добре, съгласен съм. Не, ще взема плика. Аре бе! 100 лева ли бе? Оптика. Леонардо. Сигурно е някаква мега готина. Последвайте ни за още. Да, имаше интересни моменти с снимането на тези видеа, но идеята беше, че много интересна история, която мога да разкажа в момента. Ето до тук някъде се спираме с видеята, които снимахме във Варна. Защото до момента, тук всичките видеята, които до момента ви покажах, ги снимахме в град Варна. Обаче оптиката има обекти във Варна, в Пловдив, в Търново, в София. И така единия ден, ние сме снимали там четвъртък, петък и сме снимали, аз даже имам един кадър бекстейдж, как са се наредили близо 20 човека на опашка да чакат да се покажат във видеята. И докато го чакаме това нещо, нали, снимаме тези видеа, снимали сме си видеята за тая кампания и другата седмица сме се оговорили за още един снимачен да снимаме още 10 видеа. И собственика ми звъни май събота или кога ми беше звънил, събота, неделя, ми звъни: Дани, удобно ли? Удобно е, да. Вие имате ли още организирани снимки за Варна да снимате? Имам, да. Другата седмица във вторник. Не, няма да снимате. Спираме във Варна да снимаме. И аз съм някакъв такъв шокиран, защото викам: видеята вървят добре, видеята имат гледания, имат резултат. Каква е причината да не иска да правим повече видеа? И съм някакъв такъв: какво се случва? Дали го питам, нещо, някакъв проблем ли има, нещо не ти допадат видеята? Той вика: не, видеята супер много ми харесват. И аз вече съм тотално в шок. И му казвам: добре, защо искаш тогава да спрем видеята? И той ми казва: във Варна имаме 3 обекта. 3 обекта във Варна ми звъннаха да ми кажат, че от всичките тези ваучери, дето сме раздали за по 100 лева, са напълнили и 3 обекта с хора, дето отиват да си купуват някакви неща на стойност с тези ваучери. Нали, ти не можеш да си купиш чифт очила за 100 лева, да дадеш ваучер за 100 лева, ти май трябваше да изхарчиш минимум 200 и кусур лева и този ваучер мога да го използваш. Нали, той ми казва, звъни ми казва: в 3 обекта във Варна ми звънят управителите, че обектите са пълни, има резултат, дето даже не сме очаквали, че има такъв голям резултат, даже и на място в обектите, защото, както ви казах, целта беше просто разпространение в социалните мрежи. То се оказа, че стана една такава реклама, че хората почнаха много да ходят и в самите обекти във Варна. И нали точно тогава той ми каза: спираме във Варна, искам да направим тур в Пловдив и в София, в другите големи градове, в които имаме обект, и там да направим видеа. И така лека по лека следващия месец снимахме и такива видеа в Пловдив на същите концепции.
После пак се върнахме във Варна за лятото. Имаше много интересни предизвикателства, които правихме по центъра, не по центъра, по плажа. То не беше игри с водни пистолети, целене, имаше интересни неща. Както виждате обаче, нали, от време на време имаше изпад в гледанията, защото пробвахме да правим някакви нови концепции. Имаме и моменти, в които видеята се гледат с по 100 000 гледания, имаме моменти, в които се гледат с по 2000 гледания видеята, но това е напълно нормално. В смисъл, аз винаги го казвам, това е органична реклама, не е платена реклама, ти не е като отидеш в Инстаграм и да му кажеш, ето, давам ти $50 и Инстаграм да ти каже, добре, ще покажа на еди си колко човека. Тук качваме всички видеа органично, без една стотинка платена реклама и абсолютно всичко се класира на това колко готино е направено видеото. Но е нормално не всичко да гърми на поразия. Точно тук идва, нали, тази идея, че в TikTok трябва да се правят видеа всеки месец, за да има хубав резултат. Тук направихме концепции и в Пловдив снимахме видеа, както казах, и в София направихме готини видеа. Там получихме обратна връзка, че и там има раздвижване в самите обекти и реално се върнахме отново към концепцията за Варна. Като това беше едногодишната ни кампания. Ние се бяхме разбрали само за една година кампания, в която да изцепим в социалните мрежи това нещо, за да има готин резултат. И крайният резултат на това нещо, ето както може да видите, е общо 440 харесвания, 440 хиляди харесвания на всички видеа и 39 000 последователи, като имаме няколко видеа с половин милион гледания. За жалост в този профил, даже и мен малко ме яд, така и не ударихме видео с 1 милион гледания. Мисля, че имахме едно видео, което беше с 700 или 800 хиляди гледания, но с 1 милион не ударихме, за разлика от много други профили, в които имаме и такива резултати. Но нищо, все пак постигнахме доста готин резултат. И този профил към днешна дата ми стои един много добър пример, който обичам да давам на собственици на бизнес, които искат да стартират развитието на социалните си мрежи, защото им показвам, не винаги от първите видеа се постига резултат. Понякога трябва да отнеме малко повече време, да се пробват малко повече неща, за да стигнем до гърмежните видеа, които доносят резултат. И това, което ви показах в момента, е случай, в който сме развили профил изцяло с идеята за бранд awareness. Имаме случаи, в които, както казах, развиваме профили изцяло с идеята да продаваме, дали ще е то ваучери, да продаваме самия продукт, но ще си говорим за такива профили в едно от следващите видеа. Това беше самата история за този профил. Казах ви интересната част, каква е сумата, която е изкарана за тази една година към нашата агенция. Ето какви са постигнатите резултати за тази една година. И реално аз мога да кажа, че това в момента към днешна дата се класира на един много хубав профил и доста добре развит, защото може да отворите и да видите всяка една друга оптика в България. Няма оптика с толкова добре развит TikTok профил. Просто няма. Може да изкарате различни оптики, дори пряка конкуренция на оптики Леонардо в случая. След като стартирахме този профил, аз забелязах как има, нали, раздвижване в тези другите профили, които преди това въобще не бяха планирали да започнат развитието си в TikTok, защото хората по принцип бяха много скептични преди време за самото развиване на TikTok профили, но след като почнахме да постигаме такива добри резултати, видях как и другите профили почват лека по лека да потръгват и някакви агенции да се опитват да ги развиват, но оптиката, за жалост, нещо, което мога да кажа, е, че е един леко по-скучен бранш за развитие в социалните мрежи, защото хората не искат да гледат как на някакви непознати хора им стоят слънчеви очила. Те искат да гледат как на тях самите им стоят слънчевите очила. И тук имаше едни такива, нали, затова имахме едно такова затруднение от начало с гръмването на тези видеа и с самите резултати, защото хората искаха нещо по-различно, нещо по-забавно да гледат. И в случая, след като го намерихме, резултатите са на лице и, както казвах, в момента това е най-добре развития TikTok профил на оптика в България. Което аз съм изключително горд и си го слагам ясно в портфолиото ми с клиенти, с които съм работил. Като ето тук му възложа една кратка презентация на много малка част от брандовете, с които съм работил през последните 5 години и както аз и моят екип, които сме развили. Като кажете ми,
ми е много интересно за следващото видео, мога да ви направя една така цялостна характеристика на един профил, как сме го развили и каква е била цялостната идея за него, като в случая ние сме работили с ниши, които са в преживявания, козметика и процедури, мода и аксесуари, храни, напитки, търговия и продукти, оптики, автомобили и няколко други категории, като такива продукти като мед или книжки, любовни книжки. Така че правили сме реклама на доста различни браншове. Напишете ми в коментарите под това видео някой профил, който от тук си харесвате и искате да му направим едно такова ревю, какви резултати сме постигнали там за колко време. И реално може да ми напишете или просто някоя от тези ниши, преживявания, козметика и така нататък, която мога да разгледаме абсолютно цялата ниша с абсолютно всички брандове, които сме правили до момента и различните резултати, които сме постигнали там, като с удоволствие мога да ви покажа и в следващите видеа брандове, които сме развили, в които имаме не просто обратна връзка под сорта на да, много сме доволни, напълнихме обектите, но имаме реална обратна връзка, както например ето този бранд, където имаме реална обратна връзка на колко ваучери са продадени от всяко едно видео. От това видео с 700 000 гледания, от това видео с 1 милион гледания имаме реална обратна връзка, каква сума и колко ваучера са продадени за точно тази услуга след видеята, които ние сме направили. Така че пишете ми в коментарите какво искате да видите в следващите видеа, напишете ми въпроси, които ви интересуват за самия бизнес, с който се занимавам, с удоволствие ще ви отговоря в някое следващо видео. Така че дори мога да направя много скоро мога да направя някакво видео, което отговарям на вашите въпроси. Така че дали сте собственик на бизнес, човек, който просто иска да се развива социалните мрежи или човек, който иска да навлезе в областта на развитието на социални мрежи за други брандове, защото както знаете, аз освен моята маркетинг агенция имам и обучителна програма в последната година, в която обучавам хора как да си развиват социалните мрежи и как да развиват социални мрежи на бизнеси, за да можете да им плащат за това нещо. Може да зададете всеки въпрос, който имате и ще се видим в следващото видео.